Welcome the strongest warriors in Africa. The king does not allow us to look upon their goji. В кинохита The Woman King или Жената войн има красива българска следа. Впечатляващите вокали са на певицата Меги Ангелова, която от 12 години живее в Лондон. Пред Боряна Антимова от BG Voice, Меги споделя, че изминава труден път в английската столица. В началото работи каквото намери, за да отгледа сама дъщеря си Габриела. Как се изпява един кинематографичен сюжет? Подобно на актьорското майсторство и за изпяването на едни артистични вокали трябва малко подготовка по-отдалеч преди самото записване. Например, трябва да се запозная с характера на персонажа, който трябва да изпея, трябва да се запозная с обстановката, какво иска даден композитор да изрази чрез музиката си, каква е темата, мажорна, минорна, ще се плаче ли, ще се радваме ли, ще се лети. Всички тези неща трябва да бъдат уточнени и преживяни преди да започна записите. Вокали на Меги Ангелова звучат в драматични китайски и корейски сериали, в индийски филм. С какво тя спечели композиторите по света? Аз специализирам в етнически вокали, които взаимствам не само от българската народна музика, но и от много други традиционни стилове от различни култури. И се получава много интересен смесен стил, който изглежда, че много се харесва на композиторите, с които работя. Обикновено за това ме търсят, за да прибавя този фантастичен етнически елемент към музиката. Двамата с композитора Тихомир Христозов създават вокалните библиотеки Вандрия 1 и Вандрия 2 с основен герой Елфа Вандрия. Те стават световен хит сред композиторите. Характерното за характера на Вандрия беше това, че тя изпитва колективната болка на съществата, които я считат за божество и които са свързани с нея. И трябваше да бъде изразена една мъка с едни по-нежни вокали. Като носталгия. Също така имаше един момент, в който тя трябваше да изрази един вопъл, който иска да избухне от нея, да призове всички същества, за да могат заедно да победят врага, който напада територията. Меги Ангелова е многостранно развита личност. Тя е певица, композитор, телевизионен водещ, художник, участник в социални проекти. Как съчетава всичко това в денонощието? Творчеството за мен е начин на живот. То присъства в всичките ми дейности, без значение къде ще отида, с какво ще се занимавам, с кого общувам. Цялото ми проявление е свързано с вътрешната ми творческа работа и динамика, процес на осъзнаване. Така че то съвсем естествено тази творческа сила се проявява в всичко, което правя. И моят стремеж е да го правя по възможно най-добрия и най-красивия начин. Многоликият Лондон с безброй възможности се оказва точното място за нея. Аз намерих в Лондон едно широко пространство, от което имах нужда, за да разгърна творческия си потенциал. Тук има много възможности и ако човек добре прецени какво иска да постигне в живота си,
и има идея да използва ресурсите по най-добрият начин, Лондон и Англия като цяло е място, където има наистина много възможности за хора, които искат да се развиват, искат да градят нещо и са готови да работят здраво. Готови са да работят и да направят всичко възможно, за да постигнат това, към което се стремят. Лондон и дава и терен за занятията й като инструктор по китайски бойни изкуства.